chato. Eto go. Не него, след него. Няма тоа. Тоа е само няма се. Тоа се казва че ще дойде. Ами няколко ми се обадиха, че няма да дойде. Тях не се вълнуваме. Вълнуваме за тези, които ще дойдат. Молбата ми е за да хваща записа и тук, и микрофоните, защото имаме и звуци без запис. Без звук. Чакаме още 2 минути. Чакаме още. Еми, 6-2 минути. Аз. Защото мои и 5. Gracias.
граница от 30, от 30, от 16, от 30, 480 граница. Всяка от границата е две страници. Може да е. Но се отказа. Хора не могат да седнат и да ходят. И тогава, говорихи с нея, да се го отбере. Този тип семинар може да започне. И лично да разказва да бъде първи, след това как и накрая си хронологично да казвам какво да ходи. И можем да го посветим на това и да го заключаем в текст накрая, като минат всички да ти разкази и разговори. Да бъде много нещо. Така са желания да се включи. Тони, Никола, създава култура като цяло. Може да ги включим, даже две неща мисля за това. Сложи и да се дава учебница. Това нещо не е предоръчено за това. Това е предоръчено за моя личен снобизъм, че има някакви хора, които не оценяват. Хора, на които могат да разкажат. Някакви, които не интересуват изобщо. Аз не съм питал Райна добър вечер какво точно трябваше да правим. Помня от предишния път и затова ще му кажа, ако нещо бъркам, ще може да бъда извинен и да бъда поправен. Идеята, която е в някаква степен възрастна идея, става, е да се разглежда в нашия семинар въпроса за собствеността. А това е една от много големите теми на последните 70-80 години в българското общество. И особено болезнени във времето на комунизма, когато частна собственост беше тежко ударена и практически заличена. Миналия път професор Тодоров направи един разказ за собствеността, който беше прекрасен, по мое мнение, тук всички му се радвахме, и го направи от гледна точка на философа. И не случайно го постави в контекст на големите политически мислители, които се родеят с философията. И стана много интересен. Тогава с Райна се разбрахме, че следващия семинар ще бъде аз, а е поканен господин Йордан Евтимов, който ще ни разкаже за собствеността, само че от гледната точка на нещо друго, на литературата. Тоест, историците и юристите ще слушат разказа през очите на литературната история. И аз лично съм много запален от факта, че ставаше дума за Хайка Завълци. Или поне ще стане дума и за Хайка Завълци. Защо съм толкова радостен? Ще го кажа накрая, тъй като съм имал един разговор с Иван Петров, който за мен е паметта. И разкриваше нещо, което е тясно свързано и с собствеността. Но това ще остане нататък. Сега думата има доцент Евтим. Заповядай. Колеги и приятели, мислих си, че трябва на всяка цена да започна с едно обяснение, както направи и е направил, тъй като аз изгледах видеото от записа на този семинар с професор Тодоров, но както той е направил миналия път, започнаме с едни думи за своето участие и за това колко неуверен се чувства, след което един час астрономически говори и не успява да изпълни някаква част, може би, от това, което има да каже. Аз искам да почна с една алегория. В едно свое прочуто есе озаглавено за постепенното развиване на една мисъл в процеса на говоренето. Германският романтик Хайнрих фон Клайст твърди, че ако искаме да обясним нещо, най-добрият начин да си обясним на себе си нещо, да го разберем, най-добрият начин е да почнем да го обясняваме на някой друг. Т.е. ако нещо не ни е ясно на нас самите,
трябва да почнем да го обясняваме на някой друг. Така и аз всъщност се съгласих да говоря на този семинар, не толкова за да разкажа, колкото да науча. Действително смятам, че възможността да се срещат различните разкази в случая дава една потенциална възможност повече неща да бъдат обяснени, но крие и няколко риска. Първите рискове са свързани изобщо с това, докъде е достигнала литературната история. Българската литературна история напредва доста през последните години, включително благодарение на усилията на Департамент Нова българистика, но най-вече в посока на институционалната историята на литературните и културните институции. Разбира се, това е много важна част от литературната история. Например, един от начините да се говори за собствеността през този период би бил да, като се говори за, например, авторството. Например, съвсем спокойно може да мине един цял семинар, който е посветен на това какво се случва с авторското право през този период и до каква степен то е важно. Дали е важно, аз ще дам само един пример, че официално едни от най-важните хонорари и доходи всъщност на хора като Тодор Живков са именно техните книги, авторските им права. Чисто законово погледнато, този човек е богат заради това, че пише многотиражни, издавани в огромни тиражи книги. Но не за това, разбира се, ще говоря днес. В какво отношение литературната ни история все пак не е дала много, не е напреднала много в последните години? Едно от нещата е отношението на литературата към такива проблеми, като биологическите проблеми. Разбира се, писателите и в това отношение са показали изключителна проницателност много пъти. В разказа за това какво се случва с хората на различни възрасти и отношението към възрастта. Не е напреднала много по отношение на начина, по който литературата третира природната среда. Имаме една доста, така да се каже, неоплътнена, неразказана история за коментирането на природната среда и на отношението между човека и природата. Разбира се, през този период, именно социалистическия, това е много важно. Защото като цяло има една обща идеологическа рамка на овладяване на природата, обаче какво конкретно се случва в тази рамка, всъщност е много по-интересно. И разбира се, една от темите, с които българската литература се е занимавала, но с които литературната история не се е занимавала, е как българската литература тематизира стопанските неща. Даже всъщност давал съм си сметка, питал съм и колеги, можете ли да изброите в кои български, значими български литературни произведения се коментира стопанство и по какъв начин? В крайна сметка, така се каже, какво се вижда като значим стопански факт и как той е бил разглеждан, могат да бъдат, да, обикновено се дават много малко примери и хората не се сещат за нещо повече от, примерно, Алеко Константинов, Димитър Димов с най-прочети техни творби. Всъщност и до ден днешен има български автори, които са настроени да създават герои, които са стопански агенти. Примерно предприемачи или пък собственици на фабрики и да коментират тяхното поведение. Обаче критиката и литературната история някакси това много-много не го забелязват и не успяват да го обяснят. Когато ме поканихте за този семинар, действително първата идея беше тази малко по-подробно да представя ситуацията на национализацията и в частност тази на селскостопанската собственост. Като българската литература ние освен два значими текста на Ивайло Петров, два негови романа, при това втория е в две различни издания, е много променен. Хайка за вълци има издания от 82-а и от 86-та година и всъщност именно тази тема е много силно разгърната във второто издание, което ние всички ще... Даже често забравяме, че има първо, заставаме
за второто като единствено. Действително там тази тема е много по-разгледана. Но освен Ивайло Петров има и други автори, които много активно са се занимавали и са се тревожили от тази тема. Миналия път професор Тодоров спомена Георги Мишев и неговия матриархат. Аз бих споменал един автор, който почина миналата година и който в рамките на литературната критика се ползва с много добро име, но в рамките на българското широко пространство не е толкова популярен, Любен Петков, който в един свой роман от началото на 70-те години не просто се занимава с тази тема, а избира за главен герой един хванал гората с пушка кулак. Тоест, така се каже, той директно се занимава с въоръжената съпротива на национализацията. Защото наистина този разказ може да бъде разказан от името на от гледната точка на жертвите, така се каже, на тези, на които им се отнема имуществото. Може да бъде разказан, както Ивайло Петров прави, и позицията на изпълняващите директивите на партията и държавата, но може да бъде разказан и от позицията на някой, който е готов да се съпротивлява, нарушавайки изцяло закона и превръщайки се в партизан. После обаче се замислих, че ако се съсредоточа върху това, просто ще изневеря на себе си и на моята представа за това, кое е много важно, когато говорим за собствеността от тази епоха и как литературата тематизира тази собственост. А кое е то? Би го нарекал антропологическото измерение. Затова и всъщност тази вечер аз няма да се позовавам на законите и на двете конституции. Не съм и много силен в това, но надявам се, че ще ме извините, когато чуете много повече да говоря за това как собствеността има различни антропологически измерения и как литературата е била много чувствителна през този дълъг период към тях. Всъщност, колко дълъг е един период? Това е една също от темите, които няма как да не повдигнем, когато говорим за изворите, които използвам. Започвам така по-общо, защото действително имам проблем дори само с това как ще използваме литературата. Не мога, никога няма да мога да приема да гледам на литературата като на отразяваща живота. И в този смисъл определено не смятам, че произведенията, които ще цитирам и които обикновено споменавам при подобни поводи, просто разказват за нещо, което се е случило в действителността. Не мога да приема също така и, че литературата изпълнява изцяло идеологическа работа, идеологическа функция. Дори най-идеологически правоверните автори, най-така специално написаните по поръчка текстове, не са изцяло в идеологическата рамка. Просто това няма как да стане. Литературният текст непрекъснато се съпротивлява на това. Дори когато е написан с подобна идеологическа задача. Кое за мен е истински интересното, когато, например, говорим за национализацията? Именно какво правят хората според писателите, и то в творби, които евентуално стават значими, тиражни или печелят държавни награди, когато им отнемат собствеността. Един много прочут съветски роман, Разораната целина, например, много дълго се коментира това как да се постъпи с кравата на един човек. В крайна сметка той решава, че е по-добре да я изяде. Това, според мен, е много важен, така се каже, момент, когато говорим за собствеността. Усещането за това, кое е твое, как да постъпиш. Преди 2 или 3 години говорих с един наш преподавател, много известен режисьор, Стефан Командарев, който подготвяше тогава документален филм за едни рибари някъде в Северното Черноморие.
Филма не беше заснет по това време, когато говорих с него, но той ми представи така. Абе, много се заинтересувах от една ситуация с едни рибари. Техните лодки не отговарят на условията на изискванията на Европейския съюз. И те от еди коя си година, примерно от 1 януари 2016, няма да имат право да излизат в морето и да ловят риба. 3 години по-рано са предупредени и са им дадени 2 възможности. Едната е да изчакат 1 януари, когато ще дойдат и ще им унищожат лодките. А втората е, ако се съгласят да вземат определена сума и сами да си ги унищожат, още в 2014, например. И те са постъпили по различен начин. Ето този елемент на отношението към собствеността, според мен, е особено важен в художествената литература. И тя в това отношение ни представя усещането, възприятието, така се казва, на собствеността при различни хора. Ако, разбира се, е поставила тази цел да емпатира в усещанията на хора с определен социален статус, определена професия, с определено усещане за собственост. Разбира се, обаче има и идеологически съчинения, които се опитват да тематизират някаква промяна. Между другото, случая с Ивайло Петров е много особен и аз не съм посветил достатъчно време да го изследвам, но в Нонкината любов и в Хайка за вълци той, така се казва, тематизира почти едно и също нещо, доста различно, по доста различен начин, но между двата романа има и огромна времева дистанция. Променила се, така се каже, и цензурата, и самоцензурата, и един писател озрял, така се каже, променил е своето мнение за някакъв период исторически. Така. Във всеки случай, българската литература от времето на колективизацията има огромно количество произведения, които тематизират промяната, стопанската и ценностната и всякаква промяна в обществото. И всички тези романи в наши дни са изключени от нашия обсек. Не се признават, ние ги смятаме за силно идеологически, не ги четем. Има автори, които в един период от време са били представителните лица на българската литература. Стеце Даскалов, Камен Калчев и още могат да се изброят, Емил Манов, написали много произведения, в които говорят за колективизация, национализация на фабрики, превръщане на населените в граждани и всякакви такива неща. Но ние, наши дни, наистина не искаме да знаем. И литературните историци не искаме да знаем. Това е едно от най-важните неща. Самите литературни историци казваме, това са силно идеологически произведения, не ни интересува, сигурно никакъв талант не са проявили писателите. И в този смисъл, ако си припомните за кои творби изобщо става дума в публичното пространство, горе-долу такъв е списъка с творбите в тясно литературните дискусии, след Тютюн, общо взето, ние скачаме на някакви творби от средата на 60-те години, и това са творби на Ретичков, примерно. Пак прескачаме някакви дълги периоди, за да скочим в 80-те години върху няколко творби. Общо взето, цяла една литература, посветена на определена тематика, бива изключена за това. Доста се зарадвахме, когато в нашата поредица Литературата на Народна република България, история и теория, получихме предложение преди 3 години да издадем дисертацията на наша колега от Великотърновския университет, посветена на така наречения производствен роман. Тя се нарича Майя Ангелова. И тя се е хванала точно с такива текстове, точно тези, които ние априори считаме за маловажни. В своите изследвания тя е постигнала, според мен, някои много интересни наблюдения, достигнала, надскачащи темата за жанра на производствения роман, държавната поръчка, идеологическата поръчка, така се каже, също. Един от текстовете, които съпровождаха дисертацията и беше публикуван в тома НРВ Литературата, история, понятия, подходи, той се казва Поквара и порядъчност.
лични вещи и уръдия на социалистическия труд в производствения роман. В този си текст, например, тя говори за това, че в романа на Емил Коралов от 1953 година край Марица има много осезаемо противопоставяне на плюшената завеса и дантеленото перде. Тоест, когато в този роман се говори за работниците и бившите хора, защото това понятие е много... То не е юридическо понятие, може би е юридическо в някакъв момент, в някои текстове. Но е прагматично. Много хубаво изследване. Да, няма книгата на Вили Лилков и Христо Христов, но всеки че наистина ми е любопитно дали той е попаднал в някакви текстове извън... Всъщност, какъв вид текстове присъства? Точно, като статут. Така, значи, с две думи, дантеленото преде, и за което Майя Гала казва, е само знак за наличието на дом. Е, така се каже, допустимата украса на прозореца, а не плюшената завеса, зад която първо тя е със своята тежа, със своето буржуазно излъчване, но също така и тя скрива, в крайна сметка, едно от нещата, които са много съществени, е нашия живот. Ето тук можем да считаме, че част от собствеността са и тези права, типа на правото на личен живот, на лична кореспонденция и така нататък. Аз предпочитам да гледам собствеността така по-генерално. Тоест, например, за мен човек е собственик на писмата си. Считам, че по някакъв начин, когато говорим за накърняването на собствеността на хората в този период, те са накърнени по много линии. Една от тези линии е, че хората не са собственици на това, което са написали. Също така. Това е само един от многото примери, които Майя Ангелова дава. Много забележително, когато, например, позовавайки се пък на най-може би прочутия производствен роман «Семейството на такачите» на Камен Калчев, в две части 56-та и 60-та година, тя говори за това как всъщност на тези бивши хора се гледа като на амбулантни търговци, вехтушари. Забелязал съм го сам, прочитайки подобни романи от периода на други автори, в които се говори за това как някакви хора разпродават семейни реликви, предавани бижута през поколения, стари часовници или пък някакви картини в рамки и така нататък, буржуазни предмети, с които, как се каже, те единствено могат да осигурят някакво съществуване, защото не са способни на труд, социалистически труд. Тази специфика на възприемането на собствеността бих я продължил в посока на изобщо гледната точка към дума. Тук бих намесил по някакъв начин и не само правото, но и някакви такива области, като да речем градоустройството, идеята за новите градове, защо толкова добре се възприема и как се развива идеята за машината за живеене на Ле Корбюзие, изобщо необходимостта от тези панелни квартали, които се строяха, както знаем, до самия край. Даже, както много други неща, по инерция продължиха да строят някои панелни блокове и след 89-та година. Които изглеждат по определен начин и техния, имам предвид не това, че са еднакви, идеята за унификацията, естествено, е много важна идея. Унифицираното живеене на хората. Но също и тази идея за прозрачното съществуване, идеята за входа като колектив, който се самоконтролира, така нататък. Нещо, от което ние, както знаете, в тази посока не можем много да излезем вече 25 години. Каква е функцията на домоуправителя, домсъветите, как могат тези живещи вече 25 години в уж друга променена среда хора да се отнасят един към друг и какво трябва да направят тази посока. Защото в крайна сметка едно е законодателство, но друго е практикуването и какво правят хората в някаква ситуация.
Но това е, разбира се, друга тема, по която аз лично съм склонен да разсъждавам, която ме занимава, защото сам бях домоуправител, например, и знам до каква степен съществуващи, примерно за етажната собственост, до каква степен може да бъде приложено в рамките на един конкретен вход на един панелен блок. Не може. Мък. Просто напълно невъзможно. Напълно невъзможно. Ти му кажеш, там пише в този закон, еди си какво. Какво от тук нататък трябва да се направи, да се придвижи, просто проблема е нерешим. След тази литература, която би трябвало, производствения роман и романите на Стеце Даскалов, Мелницата или Ливански и прочие разказващи колективизацията от правилната гледна точка, но те я представят от правилната гледна точка, обаче в общата рамка. Но когато навлизат в темата, те не могат тези писатели да изпълнят все пак това е художествено произведение. То не е директива. И един писател винаги, изобщо един творец на каквато и да е творба, знае много добре, че трябва да създаде и някаква илюзия за правдоподобие. Нали? Така. Така че дори в тази епоха, дори най-праволинейните идеологически творци знаят, че трябва да създадат илюзия за правдоподобие. И тук всъщност е изключително любопитната от гледна точка на историята на едно изкуство, каквото, например, е литературата. Анализатора да види, така да се каже, този пробив. Идеш от за да бъде достоверно правя нещо и всъщност издавам неща, които не бива да издавам, да произнасям, да вмъквам в произведение. Темата за бившите хора, тези, които не могат да се откажат от собственическото си чувство, което идеологически би трябвало да бъде преодоляно. Миналия път една от забавните теми в дискусията след доклада на професор Тодоров е точно този парадокс, нали, че според рамката идеологическата държавата отмира и трябва да изчезне, а пък всъщност тя се засилва през целия този социалистически период. Аз генерално не съм съгласен с основната теза на професор Тодоров апропо, и която гласеше, ако помните, че социалистическото общество, такова каквото го има в България, е по учебник. Не мисля, че това е вярно, защото зависи какво разберем от социалистическо общество. Ако примерно приемем законодателството, може би то наистина дори не е само по учебник, но е превод на съветското законодателство. Но дори това не е вярно, тъй като то се променя в хода на тези няколко десетилетия и се променя с различна скорост. Някои неща се приемат по-рано, приема се, че сме готови за тях, така се каже, а други по-късно. Има също така и един принцип на тангото, връщаме се към неща, от които сме се отказали. Например, миналия път е ставало дума за ТКЗС-тата и АПК-тата и това, че така се каже, това не е праволинеен процес на укрупняване от ТКЗС към АПК, а в този процес има отказ, нова концепция и така нататък. Така че не мога да съглася за това, че тази идеологическа рамка работи безпроблемно. Знам, че я има и че тя е важна и че можем да я проследим не само може би до Русо, а може би и другаде, но същевременно имаме реално живеещи хора с едно усещане за собственост и за идентичност, което едни илюзии за себе си, за своята идентичност, които правят хората да постъпват по определен начин, да се съпротивляват или да не се съпротивляват на някакви решения на държавата. Литературата в този смисъл много често реагира и на принципа на самопоръчката. Това е един от скритите дебати в литературната история в последните години е този. Например, дали романи като Време разделно са поръчка. Те със сигурност са поръчка, като видим съдържанието им. Но дали те са директна поръчка или са самопоръчали се, така да се каже. Тоест, авторът е решил, че по този начин ще успее да изпълни своята пък концепция за
сценария за собственото си, собствения си успех като автор и като, като човек. Аз мисля, че второто също е важно. Значи, не ми допада идеята да смятаме, така да се каже, че съществува само един вид пресинг. И то е от страна на държавата, на държавния апарат. Съществува и пресинг между хората, съществува и, така се каже, и по-стриктно изпълнение, да скачеш и, и дори държавната директива. Не знам дали ви е попадал, през последните дни излъчиха по националната телевизия един трисериен германски филм от 2015 година, който се занимава с темата за разделението на германиите и колективизацията в ГДР. Снощи беше последната серия, трета, и там действително ставаше дума за това, тази специална трета серия, какво става с колективизацията на, в Германската демократична република, която там е смесена с, това. И всъщност героите на филма бяха в едно селище, което е на границата и което част от хората са в едната Германия, другите в другата. Голяма част от тях се чудят в коя да останат. Но същевременно, понеже филма е правен съвсем скоро, той може да си позволи да изгради една схема, един схематизъм, който е типичен за днешния ден, а е невъзможен преди 20 години или преди повече. В този схематизъм какво влизаше? Влизаше това, че имаше специално герои, тук може би ще сетите и че в Хайка за вълци има нещо подобно, герои, които са правоверни нацисти са били, но са станали правоверни комунисти, изпълняващи съветската директива за национализация, борба с диверсията и така нататък, което, разбира се, не можем да кажем колко е типично като случай. Между другото, аз съм непрекъснато усъмняващ се в основанията на собствените си изследвания човек и поради тази причина, например, непрекъснато се чудя, така се каже, кои примери да използвам в смисъла на тяхната, така се каже, типичност или нетипичност, значимост от към социологическо, така се каже, техния социален импакт. Значи, примерно, имат творби, които имат ниска естетическа стойност, да речем, обаче имат голям импакт. Някой би предпочел именно тях да разглежда. Ние като цяло се примиряваме литературните историци с това нещо. И ето, например, Хайка за вълци е много често обсъждан роман, защото той е едновременно и със социален импакт, и с естетическа стойност, зад която застават изследователите. Но повечето творби не са такива. Тоест, повечето произведения и на литературата, и на изкуството не са едновременно талантливо написани, с висока естетическа стойност, въздействащи върху обществото. Така се каже, няма корелация между тези две неща. Естетическа стойност и не може да се каже, например, че най-голям импакт има творби с ниска естетическа стойност. И това не е вярно. Поне според мен. Разбира се, има дискусии по този въпрос също. Една от дискусиите, която се поражда покрай собствеността и професор Тодоров миналия път засегна, е темата за ефективността. Например, когато се взимат някакви държавни решения, свързани с собствеността, да я ограничим или да я либерализираме, дали това се прави с цел по-голяма ефективност? Тоест, примерно, ТКЗС-тата имат ниска ефективност, трябва да намерим някакъв изход от това. Това е една гледна точка. Но дали тя е вярната? Аз бих спорил по това. Мисля, че литературата също показва, че не е вярна. Мисля, че голямата история показва, че има общества, които работят, така се каже, с ниско КПД дълго време. Така че с ниско КПД, което се в някакви сектори, което се компенсира с други сектори. Но все пак, къде литературата успява да ни бъде най-полезна? За мен, по отношение на
хората и техните реакции, дори когато трябва да разкажем това нещо според правилната перспектива. И тук сега ще ви дам няколко примера. Един от примерите, който съм си избрал, е посветен на това как хората извършват престъпления, криминални престъпления, по стопански подбуди и как българската литература го е тематизирала. Един от прочутите случаи е произведението, книгата «Частен случай», резултат от публикувани преди това текстове, можем да ги речем очерци най-общо, на Калин Донков в края на 70-те, началото на 80-те години. В тези очерци Калин Донков ни представя една картина, която е с изключително висока степен на социална правдоподобност, обаче винаги в една идеологическа рамка, която за края на 80-те години изглежда, на 70-те години изглежда дори малко странно. Става дума за това, че той все още намесва произхода като основен начин за обяснение на поведението на хората. Например, в първия очерк в тази книга, наречен Един човек по-малко, е разказана историята на един ратай и неговия господар. По-точно за това как собственика на ферми за крави и прасета е причинил смъртта на свой ратай, като го е пребил до смърт. Собственика на чифлика, де-факто, е сключил договори с държавата, два големи договора, и всъщност той обвинява своя ратай, че не се е грижил както трябва за животните, което ще попречи за изпълнението на договорите към държава. Аз имах два договора за прасета и за говеда, трябваше да си изпълня задълженията, държавата разчиташе на мен. Имах тези два договора, трябваше да изчакам, щях да ги изпълня и да се предам, казва той, след като вече е арестуван за убийството на своя ратай. В един момент, в края на очерка, се разбира, че този собственик на свинарник е всъщност бранник, родителите му са били еди какви си преди 20 септември и така нататък. Тоест, неговото мислене десетилетия след победата на социалистическия строй продължава да бъде старото мислене. За него автора на текста казва така. Героя се казва Стефан Андронов. Той искаше да има всичко, другите нищо да няма. Или това не е просто алчност, това е алчност, която може да се съхрани само участника. Значи, края 70-те години имаме някаква все пак ситуация на частно стопанство, която можем да видим и в руски филми от този период, разбира се. И именно тия частници са способни на такива зверства. Това ясно се вижда при Канино. Той, между другото, е споменавал в интервюта, че е ползвал услугите на двама познати прокурори от Русе и Сливен, които са му разказали тези около 10 истории. Тоест, той е извършил своите проучвания, опрял се на истински истории. Историите са много вълнуващи, много талантливо предадени, много ефектно предадени. В тях винаги се стига до някакъв подобен момент. Но, когато говорим за собствеността и отношението към нея, за мен, може би защото това беше моето детство, изключително важен период, в който вече се бяха изградили няколко основни фалшиви, така се каже, цели. Човешки цели, житейски цели. Това бяха, примерно една от тези цели беше човек да притежава вила, друга такава цел да притежава автомобил личен и така нататък. Или казано по друг начин, някой би могъл да види в това дори добро планиране от страна на
комунистическата, на социалистическата държава, хората бъдат примчени в един цикъл, от който няма измъкване. Бориш се за апартамент, трябва обаче да изчакаш слив от точките определено време. Когато ти излезе, обаче можеш да купиш само грасониера. Ти я купуваш, вече нормално имам своя собственост, която да живееш, обаче вече междувременно се здобил с две деца и започваш да мислиш за двустаен, което се превръща в цяло на следващия период от твоя живот, която в момента, в който постигнеш, вече е също не толкова ненужна, тъй като едното дете е пораснало да стана самостоятелно и ти трябва всъщност да купиш друг апартамент. Така че всъщност може да се разглежда това нещо и като някой би могъл да види в това, така да се каже, голям умисъл в това хората да се да мислят изцяло в битова, така да се каже, уреждането на бита. Кое тук е важното и защо смятам, че е свързано с темата за собствеността? Защото има страни, в които хората не се считат, така да се каже, ангажирани с идеала да имат собствен апартамент. Например, живеят съвсем, така да се каже, спокойни със себе си, живейки под наем цял живот. Само един пример е това. Тук се чудих дали да не ви пусна, тъй като действително, както спомена и професор Тодоров, българското кино през 80-те години прави невероятни неща в тази посока, да ги разкаже. Друг е въпросът, че разказвайки ги, то все пак също е като литературата, художествено произведение и не отива отвъд това да представи някаква ситуация, която може би по така да се каже, концепцията на Стоян Михайлов за отдушници, социалните отдушници, върши много добра работа за населението, те да видят, така да се каже, че за нещо се говори. От това, разбира се, нищо особено не следва, тъй като не се счита, че това е проблем, който трябва да бъде решен по някакъв начин. Та един от тези филми е Опасен чар, например, където героя на Тодор Колев, още в началото на филма се представя за архитект, който ще построи перфектна жилищна кооперация и събираше пари на зелено от желаещи да притежават някакви по-специални апартаменти. Може би за момент да пусна. Само не знам дали звук... Звук трябва там. Къде? Има ли? Ние желаем. Едно малко студио. Хо! Без спалване и две бани? Да, аз много обичам цветя. И аз много обичам цветя. Отлично. Една цветна оранжерия, тип висяща градина на семирамида. Аз държа само на една стая и кухня. Сам съм. И все пак, по колко трябва да внесем? Кой колкото има. Какво са парите за мен? Нема ми стига тая награда. Един ден пред нашата фасада да спират хора, чуденци, да си купуват билети, за да разглеждат нашата кооперация. Кооперацията на архитект Ястребовски. И в следващия момент виждаме, че истински архитект е неговата приятелка, която прави тази сграда, така се каже, от пачките, които са събрали. Това е всъщност, което успява да построят. Само в този филм обаче имаме поне още 5-6 блестящи места, в които се предава едно такова усещане за това какво човек е хубаво да има и какво иска да има. Разбира се, втората половина на филма, когато той се представя за милиционер, стопанска милиция, който обикаля какво, собственици на частни ателиета, които произвеждат гоблени, отковано желязо, предмети и така да. Очевидно е, че към датата на производство на този филм вече съществуват социалистически хора, които имат нужда от такива неща. Променило се е в сравнение с романите от 50-те години, в които, нали, даже плюшените завеси са буржуазни, трябва да бъдат забранени, докато вече 80-те години имаме социалистически хора, които си слагат предмети от ковано желязо. Кучат касички. Да. И там, така да се каже, беше изключително симптоматично,
разговорите с тези, с тези хора, как героя на Тодор Колев засягаше различни такива отношения, които, които бяха свързани с свободата на предприемачеството на тия хора и крайна сметка собствеността. В един момент ми се стори, значи съществуват наблюдения, които са интуитивни и които човек, за да докаже, може би наистина трябва да направи едно сериозно изследване към някоя фундация, за да се види, че интуицията му е била вярна. Една от интуициите, например, за социалистическото кино, която и аз поделям, е, че повечето български филми от този период са правени, особено от 60-70-80 години, са правени на морето. Само до тук ще спра, няма да кажа нещо повече, но той има, според мен, абсолютно стопанско обяснение това. Едно от нещата, които могат да бъдат наблюдавани в много български филми от 70-те, 80-те години, е темата за строежа на къща. Строежа на къща, която е едно само по себе си едно епическо дело, т.е. могат да се разказват и трагични и комични неща във връзка с строежа на тая къща. Да се удари плочията. И това е видяно на много места. И за това и всъщност, ако аз твърдя, че имаме български писател, който ни е най-полезен по отношение на усещането на хората за собственост в цялото си творчество, това е все пак Георги Мишев. Наистина писателя, който и със сценариите, които е написал, в много от много сценариите му, които са стъпили на разкази, сценария е нещо съвсем различно и трябва да се разглежда като съвсем друга творба. Например, в краткия разказ Преброяване на дивите зайци не става дума за собственост, но става дума за доходи. Пасажа от този разказ, не знам дали изобщо присъства във филма, аз не си го спомням. Когато коментират представители на държавата дошъл, нали, да преброява дивите зайци, единият казва, че се облякал като лорд. И тогава учителя казва, знаеш ли какви заплати получават тия чиновници? Два стотака, каза ветеринарния. Два стотака не му мърдат всеки месец. Хайде бе, каза селянина, който вървеше до тях. Ама нови ли? Бах, стари! Това да не са ти? И така да. Значи, това е в разказа. Във филма имаше доста повече неща в тази посока. Така че и културата, така да се кажем, мечтите на хората, свързани с притежаване, поведението на хората в съвсем конкретни ситуации, свързани с това. Значи, например, по отношение на притежаването на автомобил, имаме няколко български филма, които се занимават с търгове на стари коли и начина, по който тези търгове се провеждат, т.е. неистински. И разбира се, имаме и филми за спестяване за собствен автомобил. И защо тази култура на спестяването много добре е разказана. За мен това влиза в тая тема. Не знам до каква степен обаче е юридически проблем. Тъй като преди всичко е психологически, преди всичко е свързан с една възможност да се живее незаконно в страна, в която съществуват закони. И действително ще завърша, аз съм така по принцип един от песимистите по отношение на законността, възможността също законна държава, законова държава. И в наши дни има достатъчно примери и преди 89-та година за това, че така се каже, почти е без значение съществува или не съществуват закони. Така се каже, законите за различните хора работят по различен начин. И сте поканили от департамента. Да, имам това на хаоса да ми кажа, но действително литературата и киното показват това, че се извършват беззаконие. Всъщност това е едно от най-любопитните неща, в крайна сметка ще завърша по отношение на изкуството в нашия свят.
А може би не само изкуството на писателите, но дори изкуството на журналистите, което не е точно изкуство, има същата работа. Нещо се извършва, обществото бива информирано, запознато, въведено в някаква проблематика, с някакви факти и така нататък. И от това, в по-голяма част от случаите, не следва нищо. Така се каже, какво като са ги направили тези творби? Какво като примерно Ивайло Петров, който е един от най-признатите писатели, който заедно с Людмила Живкова е в Индия, или печели национални награди и така нататък. Не е кой да е, той е един от първите писатели в социалистическата иерархия писателска. Си позволява да го разкаже това за колективизацията. Прочитаме го, някаква част интелигенцията се успокоява, че той е казано, изречено, коментирано и прочее. Като че ли не се случва нищо. По отношение на... включително и по отношение, така се каже, на несправедливостта спрямо хората. Значи, примерно, ако се признава публично, а между другото тиража на романа му е огромен, 180 хиляди през 86-та година, би следвало още тогава да се извърши нещо по отношение на възмездяването на хората, примерно. Си мисля. Все пак. Но действа се наистина на принципа на отдушниците. И това е, може би, свързано вече с нещо по-дълго, още по-дълбинно, именно нагласите на хората и склонността им да, така се каже, да извършат някакви колективни съпротивителни действия, когато бъдат информирани за нещо. Добре. Мисля, че сме благодарни всички на колегата Ефтимов за интересния разказ. Сега имаме 30 минути време, в които може да се вземе отношение, да се зададат въпроси най-вече към гостите на семинара. Той беше достатъчно провокативен и се струва и от правна, и от историческа гледна точка. Може да се задават различни въпроси и заповядайте. Yes.
художествената литература, художественото почество, изкуството изобщо е колектив, влияе на мислене менталитети, то не може, няма юридически упредметеност юридически. Няма как да бъде и не му е това ролята, то наистина въздейства по друг начин. Второто, за да бъде кратко, защото времето е кратко за дискусия, за дискусия изобщо. Второто ми така по отношение частно лично, да, чуто от историците всички ще ви кажат, има си лично стопанство, което компенсира липсата на частна собственост, има подмяна и така нататък, няма да влизам в това, но отново пак темата поставяме на този семинар, отново за мен поставя въпроса, че дали в департамент история или в департамент кино или в нашия департамент трябва задължително или на общо наука ниво, ченби, трябва да имаме история и кино. История и кино, ние този предмет, това, такъв курс нямаме, а той е емблематичен и го има навсякъде, във всички университети и е много важен. Киното е много важен източник за реалността, както и как реалността влияе върху киното и като естетика и като проблематика. Струва ми се, че това тук на департамент на ниво можем да помислим. Опасен час все пак ти светла знае си от архивите на МВР, той е типичен случай, това от целията МВР дава архиви и се правят, разбира се, чудесни неща като този филм. Така, Ивайло Петров, мисля, че не е толкова просто за романа му, за неговата позиция, за признанието му като соц, класик, писател. Тук в неговия цялостен път ми се струва, че може да видим много от нещата, да оценим и да проблематизираме на живеенето при социализма, особено на интелектуалното живеене. Защото точно в неговия път се вижда и това. Да, аз съм легитимирам властта с Живкова и с това, всичко това правя, за да мога да кажа нещо друго. Да, той ще бъде толериран с вила и с всичките тези привилегии, защото легитимиращо му се даде възможност да пише. А отделно по отношение на Хайка за вълци, все пак не трябва да забравяме, че това е една късна рефлексия или късно отразяване на предаприлските неща, тъй като основното насилие безспорно няма тук да го коментираме, нито да го определям с епитети при кооперирането, драмата и всички тези неща, които по-късно се доразвиват в миграции, село Град и соцмодернизацията и драмите от град Нишев, но тук това е и едно от обясненията за позволеността, многотиражността на този роман и двете му версии. Всъщност е първата версия от 82 година, тогава, когато се удари романа Лице на плава, една жена на 33, фашизма на Желю, тогава романа Хайка за вълци е един от продаваните и много добре рецензирани романи. Втората версия, 76-та, вече не е изненадена. Това е. Добре, благодаря, Наталия. Имаш такова Дженби, история и кино? Така ли? Може да съм да го видя. Момчил Галичев, политически науки. За мен беше безкрайно интересно това, което Данчо каза. Не присъствах миналия път, за съжаление, но Христо ми разказа всъщност какво е било. Това за мен, което е важно в случая, е сблъсъкът между реалността с утопията по отношение на собствеността. И как то намира израз в литературата, киното и изобщо в изкуството. До голяма степен този сблъсък в първият момент на насилието, което каза Наталия, някакси утопията побеждава реалността, но постепенно реалността измества утопията. За мен е интересно как се променя това отношение към собствеността, при положение, че собствеността е национализирана, национализираната собственост е фактически присвоена от частната власт в ръцете на комунистическата номенклатура и през 80-те години вече можеха да се видят в номенклатурните къщи как виждал съм лично се откраднати от църквите икони, открадната църковна утвар,
произведение на опални художници, които, разбира се, са забранени като Нерон и така нататък, докато в същото време този период, да кажем, когато действителността побеждава утопията, е показана, да кажем, в Традой ранен в едно негово стихотворение за неговите двама малки сина, когато те започват да се карат за една играчка, защото големият смята, че тя е негова собственост. А малкият казва, че е негова собственост, той казва, ето така, вече се вижда, че частната собственост не може да се изкорени. От друга страна, това противоречие пък с реалността се забелязва и трябва да се види, може би по-нататък да развиеш как става след или на вечерята на 89-та година. Аз си спомням една среща на Тодор Живков през месец август 89-та година с писателите в дома на писателите на Дружба между Дружба и Златни пясъци. Писател ли беше или... или не, не, в журналист е тази среща, на която той казва много неща, едно от които казва е, че значи, нашето общество е станало едно блато, пълно е със шарани, но ние сега ще пуснем штуките и всичко ще се размърда. И един стар партиен деец го пита, добре де, няма ли да пуснем вълци в кошарите? Ей, казва Тодор Живков, може да пуснем, може да издадат някоя друга овца, обаче стадото ще се запази. И общо взето в тази линия върви и трябва да се види, нали, как тази нова утопия, пък в новите реалности се реализира по един също така причудлив начин, както в началния и късния социализъм. Добре, благодаря, Момчо. Заповядайте. Този департамент история си за беше много готино и разнообразно някакси представянето. Едно нещо ми се чете да ранкирам, което може би някакси не се усети. В самата тема ви поставя Михай Казаловци вътре в тази тема. Когато говорим за социализма и неговата периодизация, ми се струва, че е важно да знаем, че има период, от който социализма почва да гледа на себе си като на история. Нещо, което се пропуска. Тоест, това го знаем някъде, може би, започва от на всеки километър и се развива като тематика. Тоест, Хайка за вълци седи жанрово за мен и в тази рамка, в която социализма гледа себе си като история. И той вече, като се възприел като история, може да си позволи да се разделя на добри и лоши и така нататък. Защото той вече има своята история, има си и своето настояще. И в този смисъл ми се струва, че е важно да знаем как тези произведения от 80-те години и в киното, и в литературата са в тази рамка. За да можем да виждаме гледната точка на автора и гледната точка на самото време. Тук тя е много дълга с това. Кой какъв бил интелектуалец, пък дали бил близък, но бил Живкова, пък дали... Големият въпрос тук е скрит под това, което вие казахте, като какво следва от това и какво от това. Аз много често цитирам един голям спор между Милан Кундера и Вацлав Хавел, който се развил след края на Пражката пролет, в който Кундера обяснява как бе, то всичко си е така, това е съдба. И Вацлав Хавел пише една огромна статия, която заглавява съдбата като алиби. И ние можем да го видим това нещо в доста произведения. Съдбата като алиби, за да продължаваш да бъдеш ти, който си. Без ние да знаем точно какво е мислил и чувствал човекът Ивайло Петров. Този човек. Така че това е много сложна тема. Може да се занимаваме с резултатите от това нещо. Тоест, това е нещо, което също ми се струва важно. И последно, някак си мисля, че ти не го каза, но най-вероятно тук циркулира това нещо като в общото съзнание.
нали, някакси този менталитет като че ли означава, че собствеността не се е огражданила като идея. Не знам, ти ще кажеш, като познаваш и някакси и авторите, и тези хора, които са писали, дали са били, дали има градска гледна точка темата за собствеността. Не? Но ми се струва, че това е важно, защото темата за собствеността не е огражданена в този контекст. Беси много. Боли си след това, Катя? Много благодаря. Казвам се Борис Фаделов, депутат на Българистика. Темата наистина е изключително интересна. Сега, това, което виждам като основен принцип, основен момент в нашата дискусия евентуално, това е дали действително се получава такава една победа на реалността на утопията. Аз мисля, че не. Фундаменталният проблем на социализма, фундаменталната тема на социализма, разбира се, отказа от собственост, това е формулирано ясно в Лениновата държава и революция. Тоест, не е възможно това да се случи. Не е възможно по никакъв начин да бъде прието. И от тук насетне възникат много избягвания на това нещо, някакви леки признавания, но общо взето не. Героят на филма «Опасен чарап», не трябва да забравяме, това е човек, който няма собственост. И той съответно разобличава тези, които имат собственост. Това е смисълът на този филм. И от тук насетне, т.е. той е един свободен, чаровен индивид, любовник. Това е него, това е Кубав, това е пролетарий. Не може обаче той да има собственост. Тоест, дълбоко, т.е. се изисква, защото според мен до края си, и затова именно тогава на 89-та година тия неща, и 70-та година тия неща, филмите, то не може да приеме собствеността. И мисля, че това е нещо, което можем да дискутираме от тук. Това е фундаментален принцип на социализма. Ако има собственост, няма социализъм. Това е моето. Добре, господин Михайлова. Абсолютно съм съгласна. Цялата идеология на социализма стъпва над липсата на собственост. Това е фундамент и не случайно аз тук малко за клъбите да отида. Данчо, благодаря ти, много-много беше интересно и провокативно наистина и с много подводни пластове, но не случайно първата конституция, да, която се прави втора глава след принципите, посяга на това, на собствеността. Въобще грижат се от първия момент да изчезне собствеността и да променят през липсата на собственост, отнемането на собственост, да се промени състава социалния на хората, които ще населяват тази земя и които тук нататък ще се превърнат в нещо друго и ще ги извадат от селото и ще стане работническа класа и оттам ще отиде в панелката. И всъщност това, което мене ми е любопитно, искам да попитам е нещо, което и Методи каза. Ако стъпиме на законодателството назад във времето, през наредбите и законите, които са ни сложени на проектора, всъщност имаме много по-голями усилия на държавата, която почва да се създава тоталитарна, в областта на законодателството, в отнемането на индустриалната собственост и градската собственост. Там е бързо, много скоростно, национализации, няколко поред, ужасяващи закони и с бърз ефект, бързо се взима. Първо индустриална, после градска собственост, след това бавно и мъчително село. Верно, че България е селска страна към този момент. Предимно населението е в селата, малко са в града, малко индустриална, малко градска собственост. Всъщност, като че това, което имаме описано повече, ако говорим за това време в изкуството, или поне аз, което познавам, и то е някакси въпрос към
едни опашки да купи една кола, след което едни опашки денонощни да купи хладилник. Тоест някаква малка собственост, която да компенсира онова, онази малка собственост, дето е имал преди това книгичката. И се питам, защо другото не е не сме го видяли в изкуството, или ако го има, ти ще кажеш. Ми се струва, че някъде там изоставено и поне аз не знам нещо сериозно като произведение за национализация. Нали? Това може би не го познавам, но ми се губи в представата и по повод изкуство, история и кино. Ние с доцент Методия в едни филми сме се снабдили, които пускаме на студентите, една малка част, разбира се, което има отношение към закони и изкуство. Ама и там няма този въпрос, не сме го намерили. Там са някакви други неща, които показват. Добре. Сега, от гледна точка на правната теория, това тук е един опит да се деконструира правното понятие за собственост, което е отношение към вещта. А не антропологичните отношения, антропологичните елементи на това как хората се отнасят към различни елементи от своя живот. Същевременно обаче социализма не работи толкова с понятието за частните, за личната собственост, което видяхме тук като представено на литературата, а по-скоро я заменя с едно друго понятие за държавната или общонародната собственост. Моят въпрос е какво е отношението, как отношението на хората към общонародната собственост, към общото е представено в българската литература. Пред мен това е много важен аспект. Може ли така като литература? Като спомен ще го разкажа. Баща ми, когато го прости, беше лекар по Шарпинково. Всички бебета в Пазарджишки окръг се раждаха, от което беше много благодарни майки, бащи, баби, дядовци и подобни неща. И тук пристигаха с разни армагари. И помня случая, един такъв пристигна с едни ябълки. Много хубави ябълки. Донеси и ми вика, какви хубави ябълки. Той каква ще донеса? Вика, много хубави. Баща ми по-скоро попита, сигурно имаш градинка, хубави ябълки. Каква градинка? Аз съм пазач на градини. Нямам друго, но са ябълки. Нали, човека? Ето това е отношението към общонародната собственост. Това е пазача на ябълки, като има нужда, ще вземе от ябълки от общонародната собственост. Ще прави каквото си иска. Нека си спомним вилна зона. Вилна зона на Георги Мишев и Георги Захари. Там не знам какъв е случай с собствеността, как имаха някои хора, които имаха желание да купаят, да си засаждат разни неща и малки барачки, които прерастваха след това в китни вили, но те можеха и имаха. На мен ми се иска, може би, от тук това, което Данчо представи като антропологична последица или призма, през която ние да говорим за какво е направила липсата на частна собственост по времето на соца. Малко да поразсъждавам за това по повод на вилна зона. Там нещата да речем на предприема на Дивица Зелев. Там нещата за мен са интересни, защото се оказва, че нагона към частната собственост или желанието, изходното желание на българина, който, както Вера Бутовчиева казва, добре, че си е гледал земята и той е коренно различен от всичко, което ние си представяме по време на турското робство, този факт. Хората са имали желание по времето на соца и са го правили това нещо. Обаче, това как е влияло на тяхната ценностна система, изведнъж се казва, че материалните неща изместват всичко духовно, и което е много важно за техните съвременици по това време. Нали? Това е унищожено. В предприема на дивите зайци, вие знаете какво се случва там, това, което много сполучили, казва Данчо, темата за ефективността, какво прави
в едно село един преброител на диви зайци. Каква е ефективността? Нулева. Той вади от техния ежедневен график хората, които си живеят живота там. И това е метафора на соца, буквално. Така че, но в същото време и метафора на това, че те са били притиснати и е трябвало по някакъв начин да се преструват, да играят, да се строяват в редица, за да може да се изпълни това, което е зададено като някакво поръчение, да се свърши. Това също е един много любопитен аспект, който в киното го има и е доста илюстративен и богат. И днес, като се гледат тези филми, тези неща правят впечатление. Добре. Мисля да... Една прелечка само на Морис, 20 секунди. Това, което ти каза, е много важно, защото една от теориите за това, защо пада комунизма, е именно защото комунизма опитва в последните си години да създаде веществен свят. И в опита да създаде веществен свят, той луква. Което е доказателство за това, което ти казваш. Тоест да не почваме никакви реформи в науковото население. Това е посланието към ръководство на стета, аз ще го предам. Искам да кажа някакви други данчи, които са адресирани към тебе. Преди ти дам думата. Този разказ, който е много човешки, в моето съзнание е структурирано от историография. Не само български. И не само български. Се нуждае от това, което социологите наричат контекст. И аз ще опитам да го задам следната форма. Аз имам един файл, списан на компютъра, с буквата Сърб. И съм събрал там думи, които според мен е изключително важни. Така, занимавам се. Моли всеки човек какво да прави след себе. До собственост, стои думата свобода. Върху свобода и собственост стои думата справедливост и думата сигурност. Тоест, то не е само. То, кое е само, лесно. Мисля, даже може да се импровизира много лесно. Но то е конструкция цяла. Значи това отношение Христо предния път се опита да постави някаква рамка. От тази конструкция има конкретни дадености. И аз ще дам само един пример, за да си задам въпроса. Защото, както казва Методи, на нашите семинари не е важно кой е казан това да е основна работа, но като спорта ми се изказвам, задай какво. Да, разбира си, върна тръжа. Има една персона, един нещастен човек, който е алкохолик, превърнат в инструмент за насилие, а за гърби на кръв. Този човек пише писма, от Москва до български комунисти, които им казва как да подрежда щата си 9 септември и той си бъде. Един от неговите изследователи, марксист, подведен комунист, фактически никакъв комунист не беше. Но е от тия времето имена на комунистите с фотография и казва да се едно. Димитров е бил много силно против този устрем на Драйч, просто и хората в България, Антонидов и прочие, да изземват собствеността от малките собственици. Тези, които са пили го пощари, че да, че... А това е масовата собственост, за речиите са за речиите. Това е градската култура. Де да я търсим в Европа? Мисъл, град има в Европа след 1950-та година. И градовете не са възникнали някъде. Тези, които познаваме модерните в телеки. Едем за 19-та. Т.е. ти си част от един общ европейски процес. Това менталитет на компенсациите на малката нация, това е глупав. Си просто част от нещо много по-голямо. И това голямото се крепи върху тия хора. Сега Димитров тази мания идва от това, че той мисли, че измисля някакъв модел, който е народна демокрация, който ще наеки единни фронтове, там историографията наша е написала доста. Всичко това са в крайна сметка иллюзии, сутилно трудно на пролетарията, т.е. от това, което казва Борис и което се казва. Това е нова точка. Българската литература не може да бъде четена по тия едни неща в такъв контекст на няколко елемента на ценност. Защото
тя някакъв езотнически начин е изразява, не ли, изказ сред своите таланти, защото сигурно тия хора да са писали тогава, 2% са талантите, 38% са някакви нещата. Не може ли да бъде четена в този по-големия, там където ще се появи и справедливостта, и свободата, и сигурността, защото иначе ми се струва, че за това ми стигаме до това въпрос, дето го зададаха, и какво от това. Защото аз имам хубав отговор, но ще направим друг семинар. Да не говоря с това. Благодаря на всички, които изказаха мнения и въпроси. Може би малко и разширяване, и по някакъв начин промяна на някакво впечатление, което съм оставил за някои и по-древни, по-големи неща. Първо да кажа, че сред авторите, които си бях планирал евентуално да цитирам, и е нормално всеки един наш семинар, който е посветен на този период, да бъде цитиран Георги Марков. Георги Марков има много примери, в които се занимава с собствеността. Тоест могат да бъдат извлечени от различни негови репортажи примери, но аз ще дам само пример от репортажа, наречен защо хората крадат от своята държава. Защото в крайна сметка, защото там нещата са поставени от него, т.е. той е направил своята генерален прочит, с който обаче ние сме длъжни да съгласим, разбира се, макар той да е доста убедителен. Той дава пример с шофьорите, които правят черни курсове, и един шофьор казва, най-големият крадец тук е държавата. Така че няма нищо грешно, ако човек се опита да си върне малко от краното. Това е точно идеята справедливостта. Хората прилагат някаква справедливост. Всички, които крадат от работно място, ако работиш в мамчика, мъкнеш бомбони в къщи, ако работиш в завод оптико-електрон, носиш лупи и така нататък. Каквото можеш, правиш го, защото всъщност заплатата ти е малка, ти смяташ, че всъщност заслужаваш повече. Втория обаче отдаден от Георги Марков обобщително обяснение е думите, които той бил чувал, както казва при най-различни обстоятелства. Всички крадат, а тия, които са най-горе, крадат най-много. Тоест тук вече има една, така да се каже, хипотеза на социалистическия човек, според която да крадеш е най-нормалното нещо. Това се дрича да знам. Това не е справедливо, защото ти казва справедливо. Не, едното е справедливо. Върху самите смисли на думи. Не, ако ти считаш, че всички хора така правят. Това считаме, това е аз, брат. Според каква концепция? Според човек. Значи, ако всички правят нещо, което е разврат, или той е разврат? Разбира се. Той е разврат от някаква... Но да, че не може така комплексация, само ние българи. Ими други хора няма да прави. Да, ама само другата гледна точка го прави, го превръща това в разврат. Те тия хора не знаят, че са разврат. Защото ми го казваш ти? Кажи им го по телевизията и кажеш го чуя. Тук е липсата на гуморите. Да, ние пък със светла твърдим, че има хора, които са го произнесли това, обаче. Кое е за разврата? И за разврата. Ще направим такова изчисление на думите, колкото ти спомена на тази дума. И нещото, което, продължение на това обобщение, пак по Марков, той казва, че представител на комитета за държавен контрол, след посещение на предприятие, бил казал, имам чувството, че присвояването на обществени средства е станало закон на живота. Закон на живота у нас. Откриване на топлата глава, така да се каже, защото той е от очевидно, нали, но той го констатира. Аз продължавам да мисля върху това, до каква степен, така да се каже, за мен тази тема, включително като философска тема за чувството за собственост и колко то е естествено или не е естествено, същото се отнася и по отношение тези други усещания, според които може да бъде проява на някакво чувство за справедливост, краденето от държавата, може би. До каква степен това, така се каже, част от човешката природа, от природата на някакво общество, някакъв исторически
период по-голям или по-малък. Съдбата като Лили казал в канал. Съдбата като Лили, да. Професор Богданов написа едно есе, което никак не беше добре прият, след като той го написа, но аз много мисли да нещо върху него за безредния ред. Значи, когато ние говорим конкретно с биографични примери, с мемуарни примери, мемуарите, между другото, все още са недостатъчни. Значи, пишат мемуари, но продължават основно да ги пишат като алибита. Така се каже, не се намират все пак хора, които в един момент да си кажат така и така си отивам. Нали, аз, например, имам такова очакване, че в края на живота си човек, така се каже, си разчиства сметките, ако вярва в Бог. Ако вярва в Гена и друг. Обаче, Бог не дарваше. И съответно, трябва така се каже, да си признаеш, за да имаш някакви шансове. Обаче никой не си признава. Или не си признава поне достатъчно. Така че, по-скоро това, което ние можем да разкажем от нашия опит, като че ли, не от опита на написаното в мемуари тази посока. Свидетелство за това, че така се каже, наистина има закони, има подзаконови, като имаме конституция най-отгоре, и се оказва, че съществува съвсем законова възможност да притежаваш долари, въпреки че е незаконно хората притежават долари. Но, примерно, ако ти си член на, не просто на ЦК, но ако ти имаш бележка от секретаря на Съюза на писателите, художниците или архитектите, и не знам си какво си, ти си купуваш доларите според валутния лев по 83 стотинки, там колко беше, и отиваш с 1000 долара в Париж, ако си Пантелей Заря. Но, примерно, ако си някакъв човечец, който бива изпратен на командировка, ти имаш право да вземеш 50 долара и останалите, с които без, а ти с 50 няма как да оцелеш. Да остана 30 лева. Да остана 30 лева. 15. Тогава какво правиш? Купуваш си на черно. Ти нямаш друг шанс. Носиш си на оседви. Луканка. Но като цяло се поощрява по този начин черноболсаджиство, например. Да, съществува една система, която е уж законна, но тя основните закони я отричат. Това е само, нали, така се каже, един от многото примери е този с долари. Така че, аз за това си мисля, тук пак засягаме и правото, но живеенето, реалното живеене не ми се струва достатъчно описано. И тук наистина такива теми като сигурността и това усещане трябва да има начин да бъдат описани. На финала нещо съвсем древно. Останали сте с впечатление, че аз съм, така се каже, ироничен в отношение на Ивайло Петров или критичен. Значи, крайна сметка, по-добре да бъда грешно разбран, отколкото да спестяваме такива детайли от биографията на хората. Тоест, например, когато се написа некролог за Йордан Радичков от българи, живещи в Англия, излезе в Гардиън, този
Да благодарим на господин Ефимов още някак. Благодаря от името на партията и правителството.